От 1 юни движението между България и Сърбия и България и Гърция ще се осъществява без задължителна 14-дневна карантина. Това обяви премиерът на България Бойко Борисов. Румънският парламент, тъй като така, знаете ли, румънското правителство е в оставка, в малцинство, истински се надяваме и с надежда и от тримата нас, и от Бучич, и от Мицотакис, и от мен, се надяваме да вземат решение, което е да е в унисон с решенията, които взехме трите държави. Така че и с Румъния да махнем тази 14-дневна карантина, която спъва доста от работата в момента. Горе-долу се декларацията ще има на границите такъв вид. Максимално семпла с трите имена. Нямам симптоми, не съм под карантина, запознат с съответната епидемиологична обстановка в Република България или Сърбия или Румъния или Гърция. Пътувам на собствен риск. Вече всички държави в Европейския съюз, които сме, имат важаща за страховка, така че това е ясно. И съответно телефон за контакт. Премиерът Борисов допълни, че след отварянето на детските градини, следващата стъпка е да се мисли как да се отворят ресторантите. Месец, два, три да работи туризма, да работят бизнесите на пълни обороти, това доста ще ни облегчи като държава. Бойко Борисов допълни, че всички страни са поздравили България за начина за справяне с пандемията. По време на извънредния брифинг стана ясно и че от 25 май отпада карантината за всички шофьори на камиони, които влизат в страната. Възстановява се работата на детските ясли и градини от 22 май, обяви здравният министър Кирил Ананиев. Родителите ще подпишат декларация за информирано съгласие и споделена отговорност, с което те ще декларират, че са запознати с всичките мерки, които се предприемат в детската градина и че те доброволно, по лично желание, са пожелали тяхното дете да постъпи в детската градина или в детската ясла. Предвидени са, разбира се, и редица други мерки, които гарантират и социалната физическата дистанция между отделните групи, между учителите, персонала и родителите, така че да не се допусне заразяване от по-близко разстояние, ако има, разбира се, такова дете. Родителите ще декларират за това, че те са запознати с тези мерки, длъжни са да ги изпълняват. Ако има проблеми с здравословното състояние на детето, те няма да го допускат до детската градина или ясла. Въобще ще държат в течение ръководството на детската градина и на детската ясла за състоянието на своето дете. Министърът на образованието Красимир Вълчев апелира родителите, ако все пак има възможност, децата да останат вкъщи, тъй като там е най-сигурната и безопасна среда. Въпреки че вземаме решение за отваряне на детските градини и детските ясли, не препоръчваме на родителите, ако имат друга възможност, да пуснат децата си на детска градина или на детска ясла. Епидемията и опасността далеч не са отминали. Ние направихме проучване. То показа, че 38% от родителите са готови веднага да се пуснат децата, но има голям процент родители, около 30%, които се колебаят, чакат какво ще кажат специалистите, чакат нашия апел. Това е нашия апел. Още повече, че идват летни месеци, традиционно летните месеци, ние имаме по-ниска посещаемост. Знаете, че така нареченото учебно време свършва на 31 май, но дори ако вземе решение детската градина по-рано да отвори, няма да влизаме в учебно време. Казано по друг начин, няма да бъде задължително посещението, няма да има обвързано с семейните и социалните помощи. Министър Вълчев допълни, че общините ще вземат решение кога да отворят детските градини до 1 юни включително. По думите му се очаква да отворят предимно частните градини, а групите да бъдат средно с по 10-12 деца. В София може би ще бъдат малко повече.
да отпаднат таксите за ясли и детски градини в община Шумен до края на 2020 година. Това предлагат в докладна записка до местния парламент общинските съветници от БСП Иван Йонков и Лили Петрова. Ако предложението бъде прието, заплатените такси до датата на влизането му в сила не подлежат на възстановяване. Мотивите на двамата съветници са, че извънредната обстановка се е отразила негативно върху всички граждани. Като израз на подкрепа, правителството прие мерки, с които да смекчи или компенсира отрицателните последствия. В обхвата на тези мерки обаче не попаднаха голяма част от българските граждани, пишат в докладната си Йонков и Петрова. Те дават за пример еднократната помощ от 375 лева за родители в неплатен отпуск, но посочват, че в Шумен от нея са се възползвали много малко родители и според тях мярката не е постигнала целта си. Отпадането на таксите за градини и ясли е един от начините, с които община Шумен може да подкрепи родителите, смятат вносителите. Предложението ще бъде гласувано на сесията в края на месеца. Фирма проучва възможностите за алтернативно захранване с вода в Шумен. Кметът на общината Любомир Христов обясни пред журналисти, че вече има сключен договор и в рамките на 2 месеца трябва да се представят анализи за очакваните дебити и необходимите средства за изграждането на нови водопроводни системи. Беше издадена заповед на министъра Димитров, който евентуално и той е бил подведен, защото и той е нямала информация в какво състояние се намира сегашните алтернативни източници. И тук ще върна лентата назад в миналото, когато може би незнайно защо, но някои ръководители са взимали твърде недалновидни решения за това Шумен да се захранва само от едно място с вода и да бъдат унищожени, казвам унищожени, защото те са точно така в момента, унищожени всички алтернативни източници, с които се е захранвал. И това е станало не днес, не вчера. Това е станало в годините назад. Фирмата ще проучи старите шахтови кладенци, които са в окаяно състояние без кабели, някои са чужда собственост и възраждането им ще е трудно, допълни още кметът Христов. Нашата идея е да не вземаме импулсивни решения, да не пребързваме, защото тези грешки, които направиме сега, ще бъдат грешки и за следващите поколения. Тук трябва да се оставиме да казват какво трябва да стане експертите, а не да влагаме политика в избора какъв алтернативен източник трябва да бъде захранен Шумен, с какъв. Да, хубаво е, ако могат да бъдат възстановени тези кладенци. Но аз искам да ви кажа, че те ще бъдат възстановени пак за около 2 години. На брифинга стана ясно, че друга фирма прави анализ за водните запаси на общината. Втората дата за изплащане на обезщетенията за безработица за месец април, предвидена през този месец от Националния осигурителен институт, е 29 май. Решението е взето поради големия брой подадени заявления през месец април, които са над 68 000. Но част от документите продължават да постъпват в Националния осигурителен институт. На 15 май са платени обезщетенията на 124 000 безработни, които са подали заявление в периода преди и след въвеждането на извънредното положение. В края на месеца парите си ще получат хората, чието документи постъпват в момента, уточняват от Националния осигурителен институт. КНСБ удължава срока, в който ще се осигурява топла храна на хора в нужда. Първоначално подкрепата беше предвидена за периода на извънредното положение до 13 май. Сега по програма на Фонд социална закрила ще бъде отпуснато допълнително финансиране и храна ще се предоставя до 12 юни. Действащите трапезарии, организирани от синдикалната структура, са 12 и обслужват 351 души. За 2 месеца на извънредното положение кухните отвориха врати за още 350 нуждаещи се. Така обяд е осигурен за общо 701 души от 8 области на страната, сред които и Шумен. Над 270 жители на община Никола Козлево от социално уязвими групи получават безплатен топъл обяд. От началото на въведеното заради коронавируса извънредно положение, социалната трапезария в общинския център работи с увеличен капацитет. В подетата благотворителна кампания са събрани над 5200 лева, дарения от ръководството на общината, служители на администрацията и общински съветници. С парите се осигуряват топло обедно ястие и хляб
хляб на 105 нуждаещи се. Храната се приготвя в социалната трапезария и се доставя до домовете на самотно живеещи възрастни, хора с увреждания и доходи под прага на бедност. Отделно услугата топъл обяд ползват 170 жители на общината. Разкритото преди близо две години общинско предприятие социални дейности осигурява и трудова заетост. На щат са наети 17 души, които работят в двете направления – обществена трапезария и озеленяване. 9 случая на остри заразни заболявания са регистрирани през изминалата седмица в Шуменско срещу 12 в предходния период. Това показва справката на регионалната здравна инспекция в областния град. От тях 7 са болните от остри респираторни инфекции и грип. При един пациент от Шумен е установен ентероколит. Миналата седмица няма нито един регистриран случай на варицела. Един човек е бил охапан от куче, показва още здравният бюлетин. Само за две седмици хванаха 9 неправоспособни мотористи по пътищата в Шуменска област, съобщават от полицията. Проверени са 55 водачи на 2- и 3-колесни моторни превозни средства. Установени са 25 нарушения. Без защитни каски са били 5. 4 от неправоспособните са засечени в Каолиново, 3 в Шуменско и по 1 в Нови пазари Велики Преслав. Няма установени водачи с закрит регистрационен номер, както и такива, които управляват след употреба на алкохол и наркотици. От началото на годината до вчера на територията на областта са регистрирани 31 тежки катастрофи, в които са загинали 4 и са ранени 31. За същия период на миналата година произшествията са били с 7 повече, ранените с 12, загиналите при инциденти на пътя са били 5. Обраха магазин на улица 8 март в Шумен. Открадната сума е 2670 лева. По данни на собственика, кражбата е станала за времето от 22 часа на 17 май до 7 часа и 30 минути на следващата сутрин. Неизвестен е разбил входната врата и е проникнал в обекта, като е задигнал парите от касата. Търговският обект се охранява от фирма, извършен е оглед, образувано е досъдебно производство. От полицията съобщават още, че е разкрит извършителят на побоя от неделя. Малко след 10 часа вчера е бил задържан 29-годишен жител на село Царевброд. Между него и 22-годишен шуменец е възникнал скандал. По-възрастният нанесъл удар в лицето на опонента си, в резултат на което счупил долната му челюст. Работата по документиране на престъплението продължава. Обявеният за издирване в следобедните часове вчера 83-годишен Руси Стоянов Русев е бил намерен, съобщиха от полицията в Шумен. Малко преди 18 часа с нощи е бил получен сигнал, че по пътя между квартал Макак и село Царевброд е забелязан мъж. Пристигналият полицейски екип от районното управление в града установил, че мъжът е Руси Русев. Той е бил контактен. Повикан е бил медицински екип, който го е прегледал. Мъжът беше в неизвестност от неделя след обед. Той бе напуснал имота на брат си в квартал Макак. 83-годишния Руси Стоянов Русев страда от деменция и Паркинсон. Опит за търговия със защитен вид от закона за биологичното разнообразие бе осуетен в Шумен, съобщиха от регионалната екоинспекция. Обява за препариран екземпляр от вида обикновен мишелов е била публикувана в сайт за онлайн покупки, за което е бил подаден сигнал в екоинспекцията. Оттам сигнализирали органите на реда. По случая започнала проверка, при която е била установена самоличността на човека, публикувал обявата. Препарираният екземпляр е предаден доброволно на полицейски служител и по-късно бил даден в екоинспекцията. Обикновения мишелов ще бъде предаден на Шуменския университет епископ Константин Преславски с цел попълване на учебната колекция. Община Шумен инициира кампания по повод Деня на българската просвета и култура и на славянската писменост 24 май. От администрацията отправят покана към шуменци да споделят социалните мрежи, истории, впечатления, спомени и снимки, свързани с празника. Идеята е да се насърчат хората да публикуват своята вдъхновяваща история за най-обичания български празник. Разкажете за любим учител, който ви е вдъхновил, публикувайте снимки и разкажете за вашият 24 май, който ще помните винаги.
Споделете любимото си стихотворение от български автор, любимата си българска песен или любим цитат от българска книга. Желаещите да се включат в кампанията могат да публикуват още от днес своите разкази и снимки за 24 май на страницата във Facebook на отдел Образование, наука и развитие в общината, като оттам те ще бъдат споделени и на страницата на Община Шумен. След като завършиха втория срок онлайн, зрелостниците в Шумен имаха и онлайн изпращане от училище. Ограниченията заради COVID-19 не позволиха абитуриентите да бъдат изпратени от своите съученици. Баловете им все още също са под въпрос. След като бе едно от първите училища в Шумен обявило готовност за онлайн обучение, училище Панайот Волов бе и сред първите изпратили онлайн своите абитуриенти. Днес е 15 май. Денят, в който вие ще поемете своя път в живота, напускайки родното училище. Така младежите обаче се разминаха с мечтания бал. Това е нещо, което всеки трябва да го получи в живота. Това е един ценен момент от живота на всеки един човек. Всяка история на завършил вече човек беше хубаво беше, ама да знаете на бала какво стана. Още от 7 клас за това си мисля, като седна да чета по химия нещо скучно, си мисля, най-накрая завършаш, си избухнем. Толкова мъчен и труден и накрая, на. А приготовленията започнали още от септември. След обявяване на извънредното положение пролетта, станало ясно, че няма да се реализира плана на баладжиите. Затова започнали да мислят за алтернативи. След като започна карантината, планирахме да съберем под тераси на блока на класния, обаче е малко централна улица и ако беше дошла полиция, ни беше малко страх. Не стана само с обсъждането. Абитуриентите обаче настояват за бала си и са готови да го направят, дори и като частна инициатива. Затова търсят вили около Шумен, където да получат своя тържествен край на средното образование. Софийска фирма проучва възможностите за алтернативно захранване с вода в Шумен. Сключен е и договор с разградска фирма за проучване на възможностите за доизграждане и реконструкция на водоснабдителната система Дунав, като тук с приоритет ще се работи върху връзката за Шумен. Това обясниха на брифинг кметът на общината Любомир Христов и заместник кметът по строителство и екология инженер Боян Тодоров. Анализирайки всичко в миналото и сега, така че ще се връщам и в миналото и в днешно време, смятам, че така както е устроена ВИК като търговско дружество, ВИК асоциацията е с доста пропуски и доста неработеща. И ще ви кажа защо. Вие виждате, че ние като община предоставяме активи, които сме получили, които са били някога на ВИК, ги предоставяме за управление на търговското дружество. Търговското дружество от своя страна има за цел да прави търговия, да печели от цялата работа, а не да инвестира и да развива ВИК мрежата на общината. Виждате, че търговското дружество купува водата от напоителни системи. И само ще ви кажа факта вчера. Звъня на директора на напоителни системи, защото получих информация, че тече и се полива дава се вода на земеделските производители. Той ми каза, аз не мога да спра, защото имам пусната нота, дебит, колко трябва да пусна и да полея в землищата, в които трябва има земеделски производители. Да, до тук няма нищо лошо. Трябва да има и за тях вода. Звъня на директора на ВИК. Кога имате ли предвид и кога ще можете да ни захраните евентуално с алтернативните източници? И това ме потикна да отида и да видя на место, макар че бях ходил и преди това, да видя състоянието в момента на место на всички тези алтернативни източници, които, нали, беше издадена заповед на министъра Димитров, който евентуално и той е бил подведен, защото и той
е нямала информация в какво състояние се намира сегашните алтернативни източници. И тук ще върна лентата назад в миналото, когато може би незнайно защо, но някои ръководители са взимали твърде недалновидни решения за това Шумен да се захранва само от едно място с вода и да бъдат унищожени, казвам унищожени, защото те са точно така в момента, унищожени всички алтернативни източници, с които се е захранвал. И това е станало не днес, не вчера, това е станало в годините назад. И то доста години назад. И ако отидете да видите и тези кладенци, аз съм помолил директора на ВИК да организира и да отидете да може да разгледате в какво състояние сте, в какво състояние са сега и как би някой ги възстановил за 3 месеца. Това е първо невъзможно. Никой не знае какво количество вода и с какво и какво има в тях. Няма изградена мрежа за захранване. Кабелите са отрязани, премахнати са. И пак казвам, това е едно недалновидно решение, независимо който и да е той. За разлика от градовете Търговище и Разград, които са си оставили и ги поддържат, и те имат такива алтернативни източници за захранване, а ние нямаме. Да, имало е проблеми в Шумен с водата и от край време. Не знам дали знаете, но първоначално Шумен се е захранвал само от 3 чешми. От 3 чешми, 26-та година, когато излиза указа на цар Борис III, Шумен се е захранвал само с 3 чешми. Впоследствие започват да се изграждат и други такива водоизточници. Какво успяхме да направиме за това време, през което, нали, аз бях кмет с моя екип? Не искам да ви връщам във времето, когато идвайки като кмет, ние започнахме още тогава да говорим за тези алтернативни източници, за проблемите, които имахме с довършването на пречиствателната, с промяната на площадката за пречиствателната за питейни води. И това, което успяхме да осигурим като средства, да подготвяме проекта, за да можем да кандидатстваме и да сме първи. Това, което започнахме да говорим още през миналата година, за други алтернативни, освен тези съществуващи, които не знаеме в какво състояние са, да започнахме да говорим за Дунавския вариант. И точно по наша инициатива, защото другите градове нямат тези проблеми. Макар и Търговище да се захранва от язовир Тича, но той все още има, макар и малка част, но има алтернативни източници. Започнахме да говорим за Дунавския вариант. Затова и организирахме тази среща с кметовите, през които е предвидено да се изгради тази мрежа в миналото. Може би ръководители, когато са били тогава на времето и е имало същият проблем с водата, за да могат да снабдят Шумен колкото се може по-бързо, са предпочели да бъде захранено ВИК с вода от язовир Тича. Направихме тази среща в Попово. На нея среща се взема решение и то казвам, че ние бяхме основните инициатори заедно с кмета на Попово. Се взема решение да информираме Министерски съвет, да информираме министър-председателя. Та, направих такава среща, информирах министър-председателя. Направихме среща в МРРБ с господин Нанков, на която присъстваха пак всички кметове. Разказахме за проблема. Тогава още се взима решение и бяха отпуснати средства в размер на 75 000 лева, за да започне проучването, за да може да се види какво е състоянието и докъде е изградена тази мрежа. И съответно да започне, имахме съгласието на министър-председателя, да започне изграждането на този довеждащ водопровод от, няма да казвам от Дунав, защото хората остават с впечатление, че едва ли не водата е от река Дунав. Това, което
направихме друго. Направихме и сключихме договор. Знаете, че имаше на сесията решение да намериме фирма, с която да започне проучването на точно на тези алтернативни източници. Той тук господин Тодоров ще ви запознае с това какво сме направили още. Тук нашата идея е да не вземаме импулсивни решения, да не пребързваме, защото тези грешки, които направиме сега, ще бъдат грешки и за следващите поколения. Тук трябва да се оставиме да казват какво трябва да стане експертите, а не да влагаме политика в избора какъв алтернативен източник трябва да бъде захранен Шумен, с какъв. Да, хубаво е, ако могат да бъдат възстановени тези кладенци. Но аз искам да ви кажа, че те ще бъдат възстановени пак за около 2 години. Защото те нямат връзка между тях. Всичко е изгнило, няма помпени станции, няма електромотори, няма ток. Не се знае сервитута дали все още съществува. Голяма част от кладенците вече не са на ВИК с приватизацията. Някои от тях са отишли в отделни предприятия. По думите на заместник кметът инженер Боян Тодоров, по-сигурен и с по-дългосрочен ефект е вариантът от системата Дунав. След направения първоначален оглед, аз още взето си мислих, че това нещо може да стане бързо, че те са запазени. Това, което аз направих и отгледах с инженери, ВИК, които даже не са между живите, видях, че те са в доста окаяно състояние. Освен това, през годините, тия последните 20-30 години, когато е бил минала и приватизацията, голямата част от водопроводите преминават през чужди терени, т.е. трябва да има отчуждителни процеси, наново да се изграждат, а някои от кладенците са просто чужда собственост. И това ни накара действително да търсим евентуални други варианти за захранване на Шумен, като основните ни изисквания бяха този водоизточник да има достатъчно дебит, да може да задоволи града, да може бързо да се реализира като вариант и трето, ако може да не натоварва финансово града, тъй като общинския бюджет, тъй като с нашия общински бюджет, моето мнение е, че той не може да издържи без някакви такива големи заеми. Но успоредно с това, ние започнахме проучване и на всички съществуващи водоизточници, които са на територията на града, с цел за определени нужди, индустриални, поливани, за общински нужди, ние да ползваме други водоизточници, които да не натоварват водния баланс от язовир Тича. През годините това, което ви го знаете, което успяхме да изградим, няколко поливни системи от кладенци, съществуващи кладенци, водата, горчивата вода. И в този дух възложихме наистина на фирма, която да направи проучване за водните баланси или по-точно да актуализира съществуващите водни баланси към този момент, като бъдат описани, се вземат всички данни от ВИК, актуализират се с нови водоизточници, а има, които не са и регистрирани или са правени в времето и да ни дадат алтернативи за използване на допълнителни водни ресурси на територията, евентуално и къде биха могли да бъдат направени такива нови кладенци, къде най-лесно могат да бъдат включени към съществуваща система, където това проучване тече в момента и аз предполагам, че тук до месец и полна-два то ще приключи. Не е малко работа, която те трябва да свършат и да обобщят тия данни и да ни ги представят за анализ. За водоснабдителна система Дунав заданията са изготвени и се работят също проучванията и проектиранията, като там по наше искане основно беше записано в етапността за разработването на проекта по възстановяването приоритетно да бъде
включен като първи етап за храмване на град Шумен и там да бъдат изготвени, първо проектите, да бъде включен града, а след това да се осъществява тая рехабилитация в останалите участъци.